замашки по някакъв странен, неписан закон. Един да си пие, друг да му плаща, какво да се прави? Балкански синдром. Малък, но винаги разделен народ. Идеалното описание за българите. Леви срещу десни, сини срещу червени, пушачи срещу непушачи. А различията помежду ни явно ни остават независимо от обстоятелството. Дори икономическата криза не може да ни помири. Напротив, тя също се оказа замесена, при това в спора за и против тютюнопушенето. Пушенето на тютюн във вид на цигари става модерно в средата на 19 век. Иначе употребата на особения вид листа е хилядолетна традиция сред индианските племена в Латинска Америка. Оттам в Европа тютюна е пренесен още от Жан Нико, който става и негов кръстник. Днес малко знаят кой е въпросният конквистадор, но всеки е чувал за никотина. А ако тогава Светата инквизиция не преследва пушачите, днес тази роля е иззета от правителствата на много страни. Бутан, например, е първата държава в света, която забрани изцяло пушенето и търговията с тютюн на територията си. А докато американските щати водят по-отделно борбата с вредния навик, Европейския съюз реши да действа ударно на цялата си многонационална територия. Европейската комисия предложи до края на 2012 година пушенето на обществени места да бъде забранено. 10 държави членки, сред които дори съседна Гърция, реагираха веднага, като въведоха рестриктивната мярка. Българското правителство също запретна ръкави, но реши да действа поетапно. Според първоначалния план, цигарения дим трябваше да изчезне от заведенията на закрито от 1 юни 2010. Месец преди въпросната дата обаче, като цигарен дим се изпари самата забрана. Веднага след парламентарните избори, премиера Борисов призна, че самият той е започнал да пуши твърде много и се закани да даде личен пример за самоконтрол. По-слабохарактерните пък трябваше да ограничат вредния навик, най-малкото заради скока в цената. По традиция посрещнахме нова година с нов, по-висок акциз върху тютюна. Няколко месеца по-късно обаче картинката е различна. Оказа се едва ли не, че употребата на тютюневи изделия е добра антикризисна мярка. Освен приходите от продажба на цигари, България можела да се превърне в привлекателна за пушачите туристическа дестинация именно заради липсата на подобна забрана. Ако сме толкова много загрижени за бизнеса и туризма, който всъщност не е туризъм за това, защото хората предпочитат България за да дойдат да пушат, да, можем действително да предложим да освободим дрогата. Ще бъде супер. Страшна мярка за борба с кризата. Високо ДДС, ще освободим хора от службите, които следят трафика, ще ги насочим към други места. Остава да съчетаем с червените фенери, ще направим една страшна дестинация. Далечния изток на Балканите. Не знам дали е лека форма на наркомания, но знам, че вредата от алкохола и вредата от яденето на месо е още по-голяма, както беше казано тук. Така че дайте следващите стъпки да забраним употребата на месо в обществените заведения и употребата на алкохол. Тази глобална тенденция за обществено инкриминиране на тютюнопушенето, уважаеми дами и господа, очевидно е факт. Ние не можем да си позволим да спрем гората да се раззеленява. Навярно, след време ще е и като престъпление дефинирано процеса на тютюнопушене. Аз не знам дали знаете, но първият човек в Европа, който забранява тютюнопушенето, е един убеден демократ на име Адолф Хитлер. И между другото, колеги, той е бил и вегетарианец. In uns selbst allein liegt die Zukunft des deutschen Volkes. В нацистска Германия въздържанието от тютюнопушене е национал-социалистически дълг.
Хитлер, например, дава златен часовник на сътрудници, които прекратят навика си. Фюрерът твърдял, че тютюна е отмъщението на червения човек, индианеца, за това, че белия му е дал алкохола. Специално внимание се отделяло на жените, които нямали право да купуват цигари от барове и ресторанти. За борбата с цигарите били използвани и методите на пропагандата. В Райха са разпространявани плакати, представящи пушенето като вредния навик на евреи, цигани, хомосексуалисти, комунисти и капиталисти. За разлика от железния строй в Германия, българското общество за пореден път се раздели на за и против ограниченията за тютюнопушене чрез закон. Но обичайното този път е, че мотивите се оказаха не толкова здравословни, а по-скоро икономически. Страстите се нагорещиха, противниците поспориха, но в крайна сметка рестриктивната наредба отпадна. Така на непушачите им остава да се надяват, че поне икономиката ще се стабилизира по-бързо и приходите от цигари няма да са толкова ценни. А ако управляващите решат да приложат по-либерални методи, могат да използват опита на Саудитска Арабия. Там неправителствени организации поемат разходите по сватбата на млада двойка, ако бъдещето семейство откаже цигарите.